Погребална агенция Ритуал е специализирана в организацията и извършването на погребални и траурни обреди. Създадена с мисията да предлага човешко отношение, дискретност и професионализъм, нашата фирма се е утвърдила като надежден партньор в един от най-деликатните моменти от живота – сбогуването с близък човек. Със своя опит, отговорност и грижа, ние поемаме изцяло организацията и координацията на траурните дейности, за да освободим близките от тежестта на административните и логистични процедури. Нашата основна цел е да осигурим достойно и почтително изпращане на всеки човек, като съчетаем традицията и съвременните стандарти в погребалните услуги. Вярваме, че дори в най-трудните моменти уважението, съпричастността и професионализмът са най-важните стойности, които един човек може да получи. Нашите ценности са достойнство, съпричастност, професионализъм, дискретност и уважение и почтенност. Погребална агенция Ритуал предлага пълен цикъл от погребални и траурни услуги, включващи подготовка на необходимите документи, осигуряване на място в гробищен парк, подготовка и транспортиране на покойника, избор и доставка на ковчези, урни и траурни принадлежности, цялостна организация на траурната церемония, консултация относно процеса на кремация, транспорт до крематориума и връщане на урната, избор на урна и организация на церемония за прощаване, специализиран транспорт в страната и чужбина, репатрации и логистика при смърт в чужбина, надгробни паметници, кръстове и табели, гравиране, монтаж и поддръжка на гробни места, венци, букети, ленти и декорации, траурно облекло, снимки и рамки, изготвяне и подаване на документи, консултации и съдействие пред институции, организация на панахиди и възпоменателни ритуали, поддръжка на гробни места, денонощна дежурна линия и мобилен екип. Нашият персонал е високо квалифициран, опитен и обучен да реагира с внимание и професионализъм. Всеки член на екипа преминава специализирано обучение и работи по вътрешни стандарти за качество, съобразени с законодателството и етичните норми в бранша. Траурна агенция Ритуал поддържа трайни отношения с общински администрации, болници и медицински заведения, църковни настоятелства, каменоделски и флористични ателиета. Това ни позволява да осигурим бързо, координирано и законосъобразно обслужване на нашите клиенти. Нашите предимства са денонощна траурна линия, бърза реакция и мобилни екипи, собствен транспорт и оборудване, пълна документация и съдействие, индивидуален подход и конфиденциалност.